Батак тази година беше в Созопол. Присъстваха по спомен 78 ретромотора, някои дойдаха на ход. Точно така, Логи, после ще ти кажа откъде са знаем. Някои дойдаха на ход, моторите бяха между 50 и 78 годишни. И така, в течение на докато вървеше сбирката, в един момент ни беше предоставена една скулптура от гайки. Гайките обаче бяха много добре така позиционирани, бяха заварени и представляваха едно женско тяло. Съответно решихме, че ще проведем търг, за да подпомогнем Гого. Те са направили специално търг за Гого. Специално направихме този търг за Гого. Предполагахме, че ще успеем да продадем за 350 лева, но явно съм добър, успях да продада тази скулптура за 500 лева. После решихме да продадем няколко бутилки вино, които бяха специално с... Не тази аска, за първи път съм заска, които бяха специално с емблемата на ретромото. И така събрахме сумата от 875 лева. Значи 875 лева. Кога е това? Това беше миналата седмица. В Созопол го проведахме. И специално аз додах тук-що деца вика преди 20 минути, защото се наложи да ходя от другия край на България, обратно. И ги нося. Значи от една седмица имаме засилка с 870 лева за Гого, аплодисменти Тони Гробаря. Надявам се по-бързо да оздравя момчето. И скоро да се виждаме. Бате, ще го бъде. Аз ти благодаря. Това е супер, защото е готино, когато някъде разбираш, че независимо на колко километра и независимо кой приема със сърцето си една кауза и го прави. Ела, Гробче. И така, сега, нека да видим...